पास की चलो चुपकी знаешь, как будет? Ну, трогательно, помню, даже... Банкет различного. Ай, медик, медик, вон. Кого правило то за лицом носом? Ты как я Супер, супер. Бега. А, пахнет, когда пузырят. Слушай, папчите. Пузырят, пузырят. Добре, добре. Чо? Познаю, куди я падкаю. Я Тошко, ей така, продължавай клипами да искам да ги. Ей така мене да снимаш на тях. Аз съм го назад. Това е видео. Къде са какво билети на тези водни тогава? Тук е Докосваш само, само докосваш. Ай, стига, спирай го.